Спомена, че мястото, на което сме се родили, ако то е различно, е предпоставка какво ще ни се случи, но изборите, които самите ние правим, до някъде провокирани от това, което чуем, защото отивайки при астролога, той казва, ти имаш предначертан такъв и такъв път. Вече изборите, които правим ние, те ли са важните, решаващите и определящите? Абсолютно да. Никога не трябва да се чувстваме като пионки на съдбата. Възможно е да проспим невероятни възможности, възможно е също така да имаме един прекрасен транзит, ето един астрологичен термин, когато планети се намират на определена точка в нашата карта, да имаме възможност да имаме дете, но ние да изберем не да бъдем родители, а да създадем проект, който да бъде нашето дете. Така че да, ще има определени зони, които ще работят, но ние ще правим много избори и това е, вярвам, утвърждаващо и важно да се знае от всеки клиент. А това, което е заложено в нашата карта, то ще ни помогне ли по някакъв начин да разберем самите себе си, това, което сме ние и в някаква степен може би да развием заложбите, които имаме вътре в нас? Абсолютно да. Рождената карта ни подсказва много за заложби, за които може често ние да не подозираме, дори да се събуди на една по-късна възраст. И в крайна сметка това е динамиката на живота. На една възраст вярваме, че нашето призвание е едно. Минава време, оказва се, че има нещо много по-дълбоко, което ни води напред. Така че астрологичната карта ще ни помогне и за това да разберем кои сме наистина и за това да отключим теми, които може би са останали много дълбоко застинали, неразрешени. Затова и в крайна сметка астрологията може да бъде полезна на много други науки. Това е един прекрасен инструмент, който ни води. Говорим за рождена карта, но ми се иска да разкажем на нашите зрители малко по-подробно. Ако аз, например, дойда при теб, какви данни трябва да ти предоставя, за да създадеш такава моя рождена карта? Деси, това, което ще бъде необходимо е да ми дадеш дата, час и място на раждане. Колкото по-конкретен час имаме, съвременните родители вече са много осведомени по тези теми, майките са с часовник в ръка или гледат таблото. И всъщност тук наистина минутите са ключови, защото те могат да ни подскажат много за тези значими моменти, в които трябва да се активизираме или напротив, изключително много да забавим темпото, тъй като положението е критично и не е момент за действие. Когато имаме тези данни, ние действително може да видим кой е човекът. Мястото и тази точка на света, където той е роден, ще ни помогне да разберем кой е неговият асцендент, всички тези домове, за които все повече слушаме, защото имаме, бих казала, вече масово една обща култура за астрологията. Така че нашата карта ще бъде малко или много наистина уникална за нас. Тя ще бъде различна от някой роден през океана. Часът ще определи това. Повечето пациенти определят този метод като масаж. Това всъщност така ли е? Коректно ли е да се каже, че е масаж? Далеч от масажа, от гледна точка на самите мануални техники, дори при масажа има повече приплъзване, има повече динамика. Много често при остеопатията ние чакаме. Даже така и нашите курсисти в първите курсове, нашите доктори, които ни преподават, е чакаме, чакаме. Защо? Защото остеопата, той се явява външен за организма на човека, създава точка на опора, на мястото, където липсва баланс и опората, дава импулс, жизнен импулс отвънка, давайки посока на структурата, с която работи, т.е. правилната и за нейното анатомично положение посока, и застава и чака. И затова е много трудно даже да се направи демонстрация, примерно на остеопатичен преглед, защото един специалист просто си държи ръцете, но аз, държайки си ръцете върху, например, само тук микрофона, мога да държа кост, мога да държа фасция, мога да съм отишла в белия дроб, на плеврата, и отстрани това не е видимо, т.е. не е толкова атрактивно, както има много примерно хиропрактични и подобни, където човек развърта тялото, груби, да, изцяло мек. Изцяло работи в меката граница, т.е. ние може да помогнем на тялото толкова в един сеанс, колкото той е готово да му бъде помогнато. Но включвайки механизма на самовъзстановяване, ние му даваме импулс, наистина жизнен импулс, в който в следващите дни, при някои хора дори месеци, това се развива. И е много по-различно от масажа, от гледна точка на този холизъм, защото при масажа много често, аз съм и козметик,
работиме примерно масаж или коте. Като козметик до 20 години аз работих на ниво кожа, евентуално нали, малко мускули. Сега като козметик вече мога да работя на всички бази, които са свързани с лицето и вече не е масаж. В по-цялостно, по-дълбочинно, едновременно работя на няколко структури. Така като ви слушам, ми се струва, че то е напълно безболезнено. Би било безболезнено, като цяло е доста безболезнено. Ако има места, които са силно блокирани, които много дълготрайно, дълго човек е стоял в такава дисфункция, възможно е да има усещане за болка. Особено ако е тригерни точки, например, те сами по себе си са болезнени, ние трябва да ги освободиме. Има едно такова леко причиняване на болка, но в никакъв случай не е болезнен, нито опасен метод. С остеопатията важното е, че не може да се навреди. Използвайки принципите на остеопатия, работиме до границата, в която в момента ни пуска тялото. Да. Има случаи, в които може да не може да се помогне достатъчно от един сеанс, ако е твърде блокиран човека, ако е твърде отделен от тялото си дори, защото особено хора, които ги боли, болката ни кара да избягаме от тялото, да не го чувстваме. Така че всичко е до поносимото, ако така мога да го кажа. Как обаче живеят двама лекари в една къща? То по-скоро въпрос е как живеят две деви под един покрив, а от 6 месеца имаме и трета дева в къщи. Живо здраво да е. Пазиме се да не се избиеме в общо. Глупости. Особено откакто се появи и малкият, така съм доста по-равновесен, рядко си изпускам нервите. Когато много се ядосам, просто излизам да се разходя за 5-10 минутки. Това не е вярно. Не. Живеем си много добре, много спокойно даже бих казала. Всичко е със ред и дисциплина, по график. Всичко се прави наистина по разписано е и разчетено, така че не мисля, че имаме някакви особени проблеми. Да. Вие предполагам, че сте по майчинство в момента, ще имаме малко бебчето, а вие като баща успявате ли да съвместявате и двете дейности? Това да си татко и лекар. Старая се максимално, понеже аз моето работно време започва много рано, аз в 7 без 15 съм в болницата всеки ден и това ми помага така доста по-раничко да свърша. Нали, сутрин, когато излизам, те все още спинкат и гледам максимално рано към обяд да съм си вкъщи, за да мога максимално да използвам деня си и да обърна внимание на малкия Теодор. Щом спинкат рано, значи си поспива бебчето. Горе-долу, да. Да кажем, вече да. Вече да, изграден е режима, така че нещата си влизат в релси. Това мисля, че абсолютно всяка майка го знае. В началото няма как да се въведе режим. Но с времето се изгражда и почва да спи детето. Така че има надежда, ако някой е станала скоро майка и отчаяна, че не спи, започват да спят децата. Вие сте специализант по медицинска генетика, нали така? Как ви се струва сега това да не ходите на работа, да стоите вкъщи, да гледате бебчето? Доста е различно. Хубаво е. Във всеки един случай майчинството е едно от най-хубавите неща, които може да ти се случат, но е много по-различно. Даже мога да кажа, примерно, че COVID-пандемията изобщо не ми се отрази на ритъма на живот. Защото сутрин ставаме, отиваме на работа, бързаме по задачи, прибираме се късно вечерта, вечеряме и горе-долу на следващия ден пак всичко започва от начало. И балансираме така между работа и личен живот. А сега изведнъж майчинството всъщност се оказа, че е локдаун. Особено през зимата майчинството е истинския локдаун, не пандемията от COVID-19, защото аз си ходех на работа и в майчин дом, в генетичната лаборатория и като преподавател. И така имах много ангажименти, много работа до последно и докато бях бременна. И сега изведнъж край, локдаун. Така че да, доста по-различно е, но е хубаво. Разкажете ни малко повече за Британика, каква е философията, как обучавате децата, с какви системи и програми работите? Програмата, която работим онлайн в момента, се нарича Ведамо. Тя представлява една онлайн платформа с една бяла дъска,
на която има абсолютно всички функции, като в една класна стая децата могат да пишат, да рисуват, да правят различни функции по самата дъска, както и преподавателя. Имат си бутонче за вдигане на ръка, което е също като в класната стая. И съвместно с това работим и с продукти на Google, за да може пък през тях да предаваме материалите, които използваме по време на час. Защото ние имаме учебници, които ползваме, учебниците са пред тях, те са си вкъщи, но допълнителните материали нямаше как да им ги предадем, затова вкарахме още няколко платформи. И децата сравнително бързо, дори малките ученици, бих казал, че свикнаха да си ги отварят, да се случват нещата, защото в началото, да кажем на тях, те до сега не бяха използвали докс документ, не могат да пишат на компютър бързо и в началото това ги накара да се чувстват неуверени. А също време искаха да покажат знанията си с повече търпение от наша страна, се получиха нещата. Абсолютно. По принцип, обучението в Британика е много насочено към уменията, които придобиват децата, не само в областта на английски език, а като цяло умения за работа в екип, умения за съпричастност, това свързани нашите благотворителни кампании. Нашата цел е да направим едни полезни за обществото добри хора, които да могат да бъдат полезни на всички нас. Изобщо методиката ни е свързана с това да развиваме критично мислене, въображение, да подхранваме желанието им да работят в екип, да искат да идват с желание, да имат позитивно отношение към образованието, да се стремат през целия живот да учат. Тъй като според мен един от най-големите проблеми днес на учителите е, че ние подготвяме учениците си за професии, които още не съществуват в даден аспект, нали, като се замисли човек. И е много важно да има тези меки умения, с които с каквото и да се сблъскат в живота. Да могат да го преодолеят. Точно така, да могат да го преодолеят. Да. А децата, които идват при вас, от колко годишна възраст, кои са най-маничките и съответно най-големите? Започваме с ученици от 5 годишна възраст до ученици в 12-ти клас. Тоест един доста голям... Аз преподавам на най-мъничките до 4-ти клас, а колегата до мен до 7-ми клас. А как се чувстват те, едно 5-годишно дете, като дойде при теб? Ами ние... Първо е стресовата ситуация, в която ние им говорим само на английски. Която ние преодоляваме всъщност много лесно с едни забавни кукли, така пъпети, които им говорят, поздравяват ги, те веднага ги заобичват, прегръщат ги... Нали, веднага детето почва да откликва, когато чрез близки за него реалии и ситуации ти го докосваш и когато се съберем в кръгче, да речем, около един плакат или около, дори нали, имаме интерактивни дъски, дори около дъската да разгледаме нещо, да ми кажат какво виждат, как е минал денят им, как се чувстват. Те много бързо откликват и много бързо влизат в средата. Нашата цел е максимално да ги доближим до реалната среда и по един естествен начин, както са научили българския, така да научат и английския през самия език. Работата ти, това, което беше ежедневието до момента, то промени ли се? Какво се случва там? Да, работата ми всъщност през последните години се промени изключително много. Аз дълго време преди това работих в корпоративна среда, в фармацевтичния сектор. След това се отделих да се занимавам индивидуално с диджитал маркетинг. Съответно тогава започнах да работя от вкъщи, home office, и именно тогава намерих и доста повече време, за да наблегна върху хобито си с писането. Към днешна дата наблягам основно на това. А тези 2 години и от дистанцията на времето, чувстваш ли се различна и променена? Да, определено се чувствам различна и променена. Смятам, че тези 2 години и цялата и социална дистанция, която хората изпитаха, ни даде сметка да си дадем за много неща, без какво можем и без какво не можем да продължим да живеем. А приятелите останаха ли? Ами да, всъщност може би ще се учудите, но аз съм в личен план доста затворен човек. Общувам с изключително малко хора. Успях да си запазя близките хора и този кръг, с който общувам. Всъщност смятам, че тази ситуация ни даде и една друга възможност да направим анализ на хората, които ни заобикалят. Тази социална дистанция ни даде възможност да си направим изводите, както казах, без кого можем да продължим да
живеем. Много хора показаха реакциите си в една ситуация, в която трябва да бъдем разумни. Много хора показаха отговорността или безотговорността си към тази ситуация и аз лично си направих много изводи. И като говорим за отговорност и безотговорност, мисля, че е типично българска черта до преди години изобщо да не обръщаме внимание на здравето си. Посещавахме лекар само когато проблема вече е абсолютно видим и належащо да отидем при лекар. А смяташ ли, че сега станахме малко по-отговорни за здравето си? Да, искрено се надявам, че станахме малко по-отговорни. Смятам, че станахме малко по-отговорни. Мисля, че всеки, който има разума, да има очи да види всеобщата трагедия и заплаха, която беше, и който има сърце да почувства чуждата мъка, която видяхме в много семейства, имаше жертви заради COVID вълната, няма как да остане безразличен, няма как да не промени отношението си към околните и няма как да не бъде по-отговорен, по-предпазлив и съответно към себе си, както и към останалите.